какво става, хора? Сега сме в Надежда. Здравейте, его тук кучето ми Кайза. Аз яди преди един месец си поръчах в Panda My Hall и днеска дойде. И сега ще правим един анбоксинг за вас. Айде да после. И хора, вече сме у Дидо, апартамента, ето му скутера и кучето. И сега, ето го, много малко изглежда, въпреки че това е 3 кг и колко каза? 3 кг 53. Еми оттам компа, вижте какъв е секси. Ехе, слушалки, Индо. Буквално. Малко щупено. Да. И хора, ето той сега го разопакова. Хора, ето току-що го разопаковахме, то беше някакви много кашон. Разопаковаме това, гледай сега. Не сме изваждали, само сме ги разопаковали. Така, ето. Четворките на Дидо. Хора, Бектапа, дай ли са изитата? О, изитата ми. Йоу, много се уди. Буст. Буст логото е. Адидас пише. Добре. Отвътре Easy. Трите линии тук отзаде. Пише Адидас Easy. Супер са. Това вече се вижда. Това вече се вижда, че е бейб худи. Така. И ето го. Колко много яко изглежда. Става му перфектно. Да, фак, това... Има так. Това не... Хора, сега последното нещо. Гледайте, ако става така. Оп! Кортейс каргота. Кортейс. Плика е на Кортейс. Всичко много удобно така изглежда. И хора, вече тръгнах си от Дидо. Сега съм на Съветска. Тук е той и онзи там. И хора, вече съм горе. Его Юли. Ски! А това ще вижда не еди тъщата. Значи знам, не ти. Чай ти направи брайбътър, бе. Аз ще го качвам да знаеш. Добре. Чакай. Let me hush, that's between him and me. R.I.P. Easy E. Niggas act like bitches, man, these niggas act like fees. Chopper with extensions, pussy boy. Така, аз говоря от GoPro-то на Павилян. GoPro-то на Павилян. Like fees. Chopper with extensions, pussy boy, get on your money counter, count it up. Spin. I don't tell no chopper, bitch, the chopper told me. I might just pop your watch and suck it. Ау. Your fucking pole, nigga. Act like you wanna do something. Ride on the dick like a pole, nigga. Eat on that bitch like a cucumber. These hoes ain't getting my new number. Боби, остави го, Боби! Боби, остави го! Брат! Дай го хапе! Йоу! Ти го демотивира! И какво става, хора? Тук сме с Ники и другите. Какво сега правим, Ники? Еми, ще караме скутер. На рождения ми ден. He takes booty, not just candy. He'll finish the kill. I just got lucky. Check it. That's right. Don't run no track. Go ask my ops to get ugly. I could do like ice at the sun. Think I'm like a nigga a dummy. Think I'm a rapper, he think this shit funny. Okay, back both ways. Put through the photo, I'm getting on. They do my apartment, so throw more than 6. On the rebel, or lift. Pop out, gang
Как да кажа? My apartment to throw more than 6 on a revel or a lift. Hop out, gang up on him and his bitch. Fuck it, I'm in fashion, I bet.